точно лазарката. Пък си ходи. То с площи са да колко стоят къде? Да се хвърлят, ако хвърлят нещо. Моника да дойде при мен и да не да. Ти си високо минута. Ти си от високо минута. Да. No pa mi kako se nam je bilo, je. Maj da pljatanka. Вики. Виктория, къде гледаш бе баба? Гледай насам. Само че те сме тук за тебе, защото ще се стънат. Не, те да се качим. Качете се бавно. Ела насам баба. Заповядайте, добър ден. Аз тук съм диджей. Още малко. Обаче, сигурно тук ще не знам, ще се яде баба. Това не е боксера, да го махнем. Хайде, айде, нищо. Не, тропай друга. Много. На баща ти. Обличи го в червено, замрази го в зелено и
Так би хубавички, баба. Няма значение. Нева, ти много... Нева е много близко снима. Трябва да съм надалеко. Сега не ми се провозим да спре нещо.
сложиш нещо в кошничката. Видявайте да Айде да видим сега. Еченца ще ги сложиш ли в кошничката? Кошничка е за вас. Ние имаме и кошница. Аз ще ги сложа и ще ги вземете. Ами тя пак не съжалила невестата и не дала сурови яйца, какъвто ви обичая. Вие какви обичате повече? Сурови или шоколадни? Знае невестата какво да сложи. Значи цялата кошничка. Ама дайте ми кръпките в ръце, защото сега ще ги със собствена ръце. След ги кошничка. Много